И здравейте хора, днес ще снимам един клип на Mobles, както казах в миналия клип, и един човек ми каза да продължавам с клиповете на Mortal Kombat и ще продължа поредичката, но доста не играя на нея. Ще снимам и на Hero Zero, така да преминем на Mobles. Тук е картата, където ловите моблеси. What? 2 тимбота. Така. Ето ги моите моблеси. Какво? Да, яйце. Аз си го и тъпо. Тя ще изхвърля 2 моблеса, защото вече ги имам на голям левел. Махам. Какво стана, бе? Искам да го махна, да го изхвърля. Така. Ето го един мой моблес. Чисти го така. Сега ще свири на маръка си. И сега ще ви покажа моят моблес, който най-много ме кефи. И това е ето този лумпа. Ако ме питате защо ме е любим, сега ще видите. Защото прави краченце. И това ми харесва много. Когато бях на кафето, го хванах и от тогава го имам. Бил го с най-силния си моблес, който имам. Това е гъми. Една дъвка. Това е кринки. Почистене. Спарка, сега да видим. Ако я играете или я знаете, пишете ми в коментарите. И само да ви кажа един факт, който е сериозен. Един път хванах 17 левел моблес, това е супер трудно, хора. Хванах го и с 3 левел, представете си. Това е почти невъзможно. Ама за мен е възможно, защото аз знам как се хващат моблеси. Един мой приятел също знае играта моблес. Той също има по-малко моблеси от мен, но пак я играе. И е хванал един 8 левел. Но все пак не може да се сравнява с моят 17 левел. Нора сега да видим. Тоест, моблес го хванах на 3 левел, беше слаб. Изобщо силен не беше. Той плува в аквариум. Окей. Ето този моблес го хванах с 3. Както виждате, съм го облякал. Сега ще ви покажа какво прави. Да, играе се. Но сега съм изключил звука, защото като го пусна няма да се чувам добре. Май не го това. Няма китара. Не ми показа този моблес, той е слаб. Ето го най-силният ми моблес. И сега ще играем също треньора.
как искам ето този треньор, на където се бием срещу него да го пуснат за хващане, но явно няма. Бия го. Както виждате, това му е живота 286 му е живота вече. Просто е доста тъп, защото предвиждам ходовете. И не е особено силен. От началото беше доста и ако натиснете Perfect на звездичката, ето на камъка, аз не успях, ако го натиснете, това взима двойно повече живот. Само... фак. Ето така се прави Perfect. И го победих. Да, понякога ще снимам клип, когато имам облез до мен. Да, например, ето този, ако ми се отзове в зеленкото, ще го хвана с моят най-силен моблез, гъми. Да, хора, мисля, че и това ще бъде от клипа. Надявам се да го харесате и да се абонирате за мен. Това се отнася за Зигзаг, който сигурно се деабонира от мен, защото го накарах да изпее една песен. Да, в описанието ще напиша каналът му. Можете за него да се абонирате. И чао!